Сега ще пробваме някаква машина с картофки и той господин. О, да видим какво ще стане. Ай, със сосче. Оп! С сол. С кетчуп и старт. Някакви шумове се чуват. Това са модерни технологии. Оп, 5 секунди, я видим сега. Дали ще са хубави. Гледай какво става. Я снимай. Пари ли? Нещо... Тъй, да. Аз го направя по-клет. Оценка? 5. 5. Ай.